Здравейте хора, добре дошли в Хариста Гейм и добре дошли в новото ми видео. Днес ще цъкаме Brawl Stars, но преди да започнем, днешният спонсор на видеото е Хотел Градина. Преди да ви разкажа за тях, да знаете, абонирайте за канала, лайквайте видеята, ширвайте с приятели и коментирайте. Така, нека да продължим. Хотел Градина е много хубав, 4 известен е, готвят добре, но има много румъци. Сега, първо нещо, предоставяте ви храна. Второ, забавления. Трето, подслон. Четвърто, плаж. И пето, хубава клетка на тераса. Нашата тераса има удължение, но ние гледаме към другия хотел. Да. Ама нека да започваме с Brawl Stars. Винаги се старая да не спускам хич видеа през дните. Сега го обличих на маз, за да може да знаете дали да ме чувате хубаво, да знаете хора. И ако ви харесва да снимам видеа, пишете долу в коментарите и пишете дали да продължавам с Geometry Dash Lite. Нека да започваме. Майко, бая нови евенти има. Има бос файтове. И с хора има бос файтове. Аре, ще играм на бос файт. Я да видим какво фри има в шопа. Ще ги се такива. Това според мен е някаква лъжа за тео. И хора, днеска целта ни е да стигнем 3000 копия. Не вършим на 2514. Още 500 купи. А то си трябва 10 игри. 50 игри общо, за да стигна 3000. Ама чакай, май не са чак 50. Сега ще видим тук получаваме ли някакви такива. Ето вижте, с Едгар го убивам това. Боса го убивам с Едгар. Сега малко ми зарежда супер пауърчето. Докато той прави това, аз ще оправям. Излиза му отдаде. И го правя на Дарамадан. А сега докато ми зарежда супер пауъра, ще ви разкажа нещо друго за хотела. За да отидете на плажа, трябва да ви дадат една карта, специалното. Където си казвате стаята. Първо казвате стаята. То след като си я кажете, трябва да се подпишете. И така ви дават карта за плажа. Но може да пише друг номер стая, но това не е важното. Кой номер стая пише? Разбирате ли, хора? Майко. Оле! На много малко останах. Майко, на много малко съм. Давайте, трябва да не си да оживее. Молете се, хора. Но много ми е яко, като излезнат нови броуъри, да ги видя. И хора, забравих да споменя нещо. Хотел се намира във Варна, да знаете. И знаете, че до него има хубави магазинчета. И бам върху робота. Гледайте хора. Убием го направо. Гледайте. Много добре. Много добре се получава за сега. Това е челендж нормал, ми казват. И хора, пишете дали искате. Моля ви, абонирайте за канал, защото сме близо до 10 абоната. И също така лайквайте видеята. Също е важно. И ако
спечелим плей бутон, той не е само мой хора. Разберете го, той е и ваш. Защото вие сте помогнали за този плей бутон. За този плей бутон. Пишете в коментарите дали някъде сте ме виждали изобщо. Но да знаете, че ако сте в хотел градина, сте големи късметливи. Ще ме видите. Добре, изпълнихме мисия. Хора, супер е. Ревим ни мисиите. Още една игра на Boss Fight. Добре, даше... не ми си играем много с тея. Аре. Днешното видео мисля да изпълняваме доста мисии. И хора, помните ли ми първото видео? Много ми беше яко, като го заснех. Тогава играх на Brawl Stars, да. О, ес. Така. Трябва само да си... Днешното видео, знаете ли ще реши да изпълнявам мисии? Защото има много и ще спечелим много награди. И мисля, накрая да отворим наградите, да ги анбоксим. Да знаете, хора. Аз за малко ви оставям, докато се респауна. Отивам да пия вода, да пия вода. Връщаме се, хора. Върнах се. Заживил съм се. Оле. Набързо си сипах водичка, защото бях много жаден. О, не. И хора, моля ви, искам да направя 10 абоната. Първите ми 10 абоната поне. Оп. И братовчет ми си има канал, който се казва Борис Футбол. Да знаете, хора. Ой. Бързо. О, то ме уби. Работа ме уби. Загубихме ли? Не ми казвай, че загубихме. Нищо. Абе, добре, ще играем на Boss Fight. Хора, много е топло тук. Да знаете. Направо пукам от джега. Разбирате ли? Пукам от джега. О. Не знам, но ме избра Нита да игра с нея. Взете се как може да го бием. Докато той стреля някой, аз да го стрелям. Важното е, че изпуснах мечката, която мря веднага май. Чалендж, хапте това. Бушат. О, не. Не. О, не.
хора, молете се да имам протектор. Тук дойде една пчела при мене и си изпусна телефона. Моля се. Много гадно си ударих телефона. Много гадно си го ударих. От хора. О, yes. Така. Трябва да изчакам. Не. Трябва да съм добър. Пуснах си мечката. И аз пуснах джакито. Браво на джакито. Не върху мене. О, не, хора. На 120 кръв съм. Трябва да се хилна малко. Той ще бие моята мечка. Той ли пък точно моята мечка? Айде. Пускам си още една мечица. Браво на моята мечка. Моята мечка просто го разби. Обаче как си треснах телефона в пода. Топло такъв беше. Явно тук е станало това. Много гадно. Много кофти. Нещо важното, че не е счупен. Още съвсем малко. Още съвсем малко ни беше. На 11% е хора. Знаете ли ще остана да си спусна телефона? Имаше една пчела, имах нещо на палеца на пръста. И го изпуснах просто. Нещо. Готови сме. Още една мисия комплитите. Quest win с boss fight. What? Completed level in boss fight. Не хора, не искам от това. Но пък съм съгласен да игра с 8-bit. О, с 8-bit съм много добър. Седби съм бая добър. И като си пусна това на него. Сега. Виждате ли какво го правя? Виждате ли хора? Много ми е добре седбит. О, yes хора. Побеждаваме ги хора, yes. Това ще ми е последната игра за днеска. Много се извинявам, че това видео ще е много кратко, просто трябва да тръгваме за плаж.
И си правя аутото и сме готови. Съжалявам, че това видео трябва да е толкова кратко, хора. Просто трябва да тръгваме да заплаша. Yes, хора, yes. Добре. Аре ще изиграем и после за последно един соло шоудаун. Да се доволни напълно. Хора, и един път не съм умряла. Бос Ангри? What? О, yes. Побеждаваме го. Побеждаваме го. Убихме го. Но. За пръв път на бол ми си изпълних. Хора, обещах ви и една игра на соло. Но обаче не към с Едгар. Това просто вече ми е любимия броуър. Да сега седна на стола. Има малко да си почина. Айде 2 игри на соло шоудаун, за да направим поне 5 игри. Нали, хора? Сега ще видите просто. Вижте, супер пауъра ми се зарежда. Което е много якото. И на Дарио му се зарежда, така ме е по-скучно. Плюс броуъра не е мой. Едгар е по-такъв мой. Защото вижте какъв му е скина син. А аз съм от Левски тъкмо и скина мой син. Пишете долу в коментарите днески за ЦСКА. Така, хора. Убихме го. Да знаете. И сега Стюо ще убием. Тук сега ще трябва да се хилна лекичко. Така, нека. Хора, съжалявам, но ще изиграем една игра. Просто трябва да тръгваме за плажа. Готови сме, хора. Готови сме стаи. Чакайте, хора. Хора, чао от мен. Това беше от мен. Чао.